Ето какво правихме последните 3 седмици. Всяка седмица ходихме на море, правихме всякакви забавления на плажа. Волейбол, футбол, скачане във водата, салта, всичко. Освен това имахме и разнообразие от мега готините лекции, като такива по математика, програмиране, но и доста други. Също така имахме и лекции, които ни помагат как да боравим с парите, как да ги разпределяме правилно и как да печелим повече. Имахме лекции по шах, по здраве, ходихме в розариума, научихме свойствата на билките, видяхме ги на практика, научихме кои са. В физическите аспекти сутрин правим физзарядка, смесена лека атлетика и силови упражнения. След като се научихме на танци, бойни изкуства, но и много други различни неща, направихме вечер на талантите, където всеки представи реално какво е научил. Някой джуджитсу, някой пък е научил салса, пък други комбинираха и двете. Стана много готино. В края на деня, както всяка вечер, запалихме лагерния огън и се събрахме всички заедно.